За да настроим успешно устройството, трябва да сложим 3 пъти А батерии в двете термометърчета с плоската част към пружинката. След това трябва да включим дисплейчето. Първо включваме кабелчето тук отдолу под капачето. Трябва да щракне хубаво. След това го включваме в контакт. Когато се зареди, трябва да свалим приложението Smart Life, което изглежда по този начин. Преди това трябва да сме се вързали към Wi-Fi, да сме пуснали Bluetooth. Когато свалим приложението Smart Life, правим регистрация в него, след което излизаме на този екран, натискаме плюсчето, Add Device и натискаме устройството. Трябва да го свържем към интернета и да изчакаме да се инсталира. Когато се инсталира, натискаме Done. И вече може да видим нашето устройство. За да добавим малките сензорчета, които може да позиционираме на различни места, трябва отново да отворим капачето отзад. След което идваме на самото устройство. Натискаме плюсчето тук долу вдясно. Сега натискаме бутончето, което е тук отгоре черното бутонче. Задържаме го. Натискаме Done. Done. И сензорчето е вързано успешно. Както виждате, вижда се и на малкото екранче. Процесът за другото сензорче е абсолютно същия.